От утре 5 март се затваря за седмица кръстовището на улиците Свети княз Борис и булевард Руски в Стара Загора с оглед осигуряване безопасното организиране. За времето от 5 до 11 март ще бъде спряно движението на личен обществен договориран транспорт и на моторни превозни средства, извършващи транспорт за собствена сметка в участъка на кръстовището на улица Свети княз Борис и булевард Руски. Движението ще се осъществява по обходен маршрут за движещите се в посока от запад на изток по улица Свети княз Борис, по булевард Митрополит Методий Кусев и улица Генерал Столетов. За движещите се посока от изток на запад, улица Свети княз Борис, улица Цар Иван Шишман и улица Генерал Столетов. За движещите се по булевард Руски посока юг, булевард Руски към улица Генерал Столетов. И за движещите се по булевард Руски посока север, маршрутът е булевард Руски, улица Генерал Гурко. Специализираните автомобили на окръжна следствена служба следва да се движат на север по улица Димитър Наумов, улица Граф Игнатиев, улица Цар Иван Шишман и обратно. Движението на моторни превозни средства ще се нормализира незабавно след приключване на ремонтните дейности по преценка на служителите, пряко ангажирани с охраната.